А пък аз исках да съм морски. Морски, ама горски. И какво си забършил с интелигентната физиономия? Техникум по ветеринарна стоматология с разширено изучаване на логика. И знаеш ли какво е това логика? Тъй вярно, имам 6 на класното. Сега бат Рамбо ще ти каже какво е логика. Ти, моето момче, аквариум имаш ли? Тъй вярно, имам 2. Щом имаш аквариум, значи имаш и рибки. Имам 8 гупита. Вирно! Щом имаш рибки, значи ги храниш те с рибки. Чоп, дай дът. Ами по пътя на логиката, иначе ще умрат от глад. Вирно! Щом ги храниш те с рибки, значи обичаш животните. Тъй вярно, аз членувам в Greenpeace. Вирно! Щом обичаш животните, значи обичаш и жените. Тъй вярно, старши, обичам ги. Скоро жена няма да видиш. Асфалт няма да видиш, пък камо ли жена. Щом обичаш жените, значи не си педерас. Тъй вярно, не съм педерас. Вирно! Това е логика.